Но пък сте прав, че има разлика, има някакво развитие, защото споменахте социологическо проучване. В предишните социологически проучвания православен общо взето се изчерпваше с национална принадлежност българин. Така е, да. Така че това е още едно нещо, което трябва да се... Това е обаче още едно нещо, което трябва да се промени и трябва да го променят собствено православните в България, истински православните. Това непрекъснато смесване на православието с национализма. Това, че православието се е сживяло с този национализъм или са го сживяли, се дължи на една причина, която зрителите трябва да знаят. Малко след 9 септември Георги Димитров дава, така да се каже, рамките, в които ще е разрешено в комунистическата държава църквата въобще да съществува. И той казва: църквата има своята заслуга, че е запазила българщината по времето на 5-вековното робство и че представлява нещо като, сега точните думи не мога да спомня, но като музей на древни изкуства. Тоест, като пазител на българщината и като музей на древностите. Като това и е разрешено да съществува на църквата в този период и поради тая причина тя е умишлено провинциализирана, сведена до един такъв национален, при това археографски национален институт. Това трябва да се преодолее, защото това въобще не е християнско. Ни най-малко. Стигнахме и до църквата, една тема много обсъждана тази седмица. За съжаление, много хора отъждествяват представата си за християнство с църквата. И при случващото се в момента веднага намират повод да бъдат разочаровани въобще от християнството. Какво бихте казали на такива хора? Не вярвам тези, които собствено са християни, да се разочароват поради тази причина, защото те са отишли да потърсят Христос и спасението на душите си. Тези, които се разочароват, по-скоро са ето тези, които някак си отъждествяват църквата с някаква национална институция. Или не познават правилно Христос. Смятат, че християнството е църквата, защото Господ Исус Христос е оставил своята църква подир себе си и в църквата действа чрез Духа Свети и до ден днешен. Друго е редуцирането, което се извършва много често по медиите. Църквата самата се редуцира до своят висш клир, до своя епископат. Все пак църквата винаги по божествено право, по божествено повеление са предстоятелства от архиереите, от епископите, но тя се състои от свещениците, от презвитерите, от дяконите и от църковния народ. Тоест, в България църквата не може да се срамува като цяло, защото по-скоро тя би трябвало да каже: това, което се разкри, показва на каква страшна репресия е била подложена църквата и колко подла е била тази репресия. Защото тя не е била открита само, защото и хората са били и гонени за това, че са вярващи, разбира се. Но тя е била и скрита, и подла. Ние не забраняваме църковността, ние не възпрепятстваме практикуването на религиозните права, но вижте, отглеждаме за архиерей на тая църква такива люди, които ще бъдат послушни нам и ще държат в това положение, в което и е предначертал, примерно, Георги Димитров или някой друг така. Това е всъщност онова, което излезе наяве през последната седмица. Църквата не е партия, която може да загуби електората си, защото някои от нейните лидери са оказани недостойни хора. Освен всичко друго, църквата може и да прощава. Така че в нея пък и недостойния има надежда. Защото църквата не е за праведниците, тя е за грешниците, за да се спасят. Всеки им може да се спаси. Сега е време за покаяние, може да се каже, на някои от нашите архиереи, които си заслужиха такава одиозна слава през последните дни. Да, казахте, църквата може и да прости, но прошката се иска. Така. Вие сте напълно права. Не може да се даде, ако не се поиска. Да се надяваме, че ще се поиска. Няма как иначе да бъде дадена. Просто няма как. Да, ние можем да простим и на някой, който не ни е поискал прошка, но той не може да я усвои, ако не я поиска. Ние в себе си може да му простим, но какво ще го ползва това него? Нали? И разбира се, не става дума за таинството покаяние просто, защото ние не можем да бъдем сигурни дали някои от тези хора не са принесли покаяние пред Бога, което става лице в лице и с предсвещеник, но доколкото това са предстоятели на църковния народ, те дължат
някакво разкаяние, обяснение на този църковен народ, защото без него те никакви не са. Епископа не е епископ над църквата, епископ в църквата, е казано още в древно време от отците на църквата. Благодаря ви много, че бяхте наш гост.